тази лига е шанс за младите, които обичат баскетбола, а и не само за тях, да продължат да упражняват любимия спорт. Тъй като тук няма комерциални цели и общо взето всеки играе баскетбол, за това, че обичат спорта. Мой приятел Златко, с който създадохме отбора, е играл на времето баскетбол, аз съм играл баскетбол. И неговите двама сина в момента продължават да се занимават с баскетбол. Него дойде идеята да направим отбор, тъй като покрай синовете му има момчета, които обичат баскетбола, няма къде да се занимават, къде да играят. И просто го създадохме така за 5 минути взехме решението. А моята връзка с баскетбола е от ученическите години. Когато аз бях ученик, имаше такава много по-агресивна политика от различните видове спортове да привличат деца. Така че при нас в училище дойдоха явно треньори по баскетбол, влязоха в клас, говоря за трети клас, когато съм бил, просто си избраха определен брой деца и казаха, от утре почвате да тренирате баскетбол. Никой от нас е нямал нито нагласата, нито представата за баскетбол в трети клас. И така започнахме и нещата просто полека-лека си продължиха. И така тренирах до завършването на училището си баскетбол 9 години. Може би при стартирането емоциите бяха така доста различни, защото стартираме с някакъв нов отбор, с деца, които не познаваме, отделно аз също се включих в игра, при положение, че не съм играл. За последен път съм типал топка преди повече от 20 години. Тръпка ми беше. Оставяме децата да се забавляват, ние се забавляваме и просто се радваме на играта.